предприети. А сега, дни преди Великден, какво е качеството на храната, която ще купим за празниците? Българската агенция по безопасност на храните започват съвместни проверки с полицията в магазини в Сливен. За какво ще следят, ще ни каже сега Георги Манев. Здравей, Жоро! Здравейте, намираме се в Сливен. Тук проверките на Агенцията по безопасност на храните заедно с икономическа полиция започнаха в различни търговски обекти и пазари ще бъдат проверявани. Основно в навечерието на празниците, както Великденските, така и Гергьовден, акцентът е върху агнешкото месо. Доктор Арнолдова, започнаха проверките. Разкажете ни на какво се набляга, какво проверявате, както в този търговски обект, така и в другите. Разбира се. Добър ден. Със заповед на изпълнителния директор на Българска агенция по безопасност на храните извършваме съвместни проверки, засилени проверки в този период от годината по великденските празници. Като обръщаме основно внимание на храните, които традиционно се предлагат на българската трапеза. Намираме се в обект за търговия на дребно с месо и местни продукти. Затова ще обърнем внимание на агнешкото месо. Пред нас, нека и в момента се показват. Какво се следи? Следи се за здравна маркировка на първо място. Това е печат с овална форма, с син цвят е в случая, което показва, че страната на произход е България. Може да е и с червен цвят, което показва, че страната на произход не е български. Различен от българския. А също така за непредварително опакованите храни трябва да е изписано на етикета страна произход България и срок на годност. Цветът на самото месо, какво говори? Гледате ли го и него? Разбира се, гледаме цвета на самото месо. Трябва да е бледо-розов до бледо-червен. Тластините да са бели, с твърда консистенция. Какво се случва, когато откриете нарушения с месото агнешко? Нарушенията може да са различни, т.е. да не се съхранява правилно месото, да не е от 0 до 4 градуса, да няма обявена страна на произход, да няма документи за произход. Ако няма документи за произход и няма печат, който гарантира безопасността на продукта, забраняваме това месо и го насочваме за унищожаване. Сега и към собственика на магазина. Очаквахте ли тези проверки? Изненадващи са като цяло? Да, тази проверка за мен беше изненадваща, но като цяло доста сме проверявани последния месец, както най-вече от Агенцията по безопасност на храните. Основно за не само за агнешкото, но и за другите, за свинско месо и за всички други продукти. Тоест очаквате си проверките по навечерието на празниците, не ви се разминава това? По принцип не се разминават. Доста често, както казах, сме проверявани. За сега нямаме констатирани нарушения. Стараем се да спазваме нормите. Така, агнешкото месо е основният акцент. Каква е цената? Повишава ли се тя въобще? Цената на агнешкото месо е 23 лева в нашите магазини. От началото на кампанията сме стартирали с тази цена и не сме я повишили и нямаме намерение да повишаваме, макар че и последните няколко дена има леко завишение на месото агнешкото, но ние сме решили да оставим същата цена до края на празниците да остане 23 лева. А поносимо ли е тя? Как така коментират вашите клиенти? Не ви разбрах. Поносима ли е? Скъпо ли им идва? По принцип да. Хората не всеки може да се позволи и повечето наблягат на дроб сърма, смисъл субпродукти, от които да се приготвят супичка или дроб сърма. Да, преди малко дори така една възрастна жена коментира, че ще си вземе агнешка главичка, защото е много непоносимо така за нея да вземе цяла агнешки бут. Към икономическа полиция съвместни са проверките. Какво проверявате вие? Ние проследяваме отчетността на продаваната стока, нейният происход, дали отговарят като срок на годност. Разбира се, основната ни задача е да не се продават стоки, които са опасни за здравето на хората, защото това е вид престъпление, което създава проблеми на всички, както и да установяваме такива нерегламентирани производства, тип гаражно производство,
без ясен происход на месото и без всякакви... Има ли такива констатирани проверки? Тази година нямаме такива сигнали, нямаме установени такива нарушения. През годините е имало, разбира се, и сме взимали съответните мерки, както ние, така и прокуратура. А стават ли се по-стрикни или се опитват да заобикалят закона търговците? Не. Напротив, забелязвам, че има прогрес по отношение на това всичко да се води съобразно нормативната уредба. Проверките тук продължават. Да, те са изненадващи, но няма да спрат през днешния ден. Те ще продължат и по време на самите празници и ще приключат някъде около 9 май. Това разбрахме и от Икономическа полиция, и от Агенция безопасност на храните. Благодарим ти, Жоро. Следим тази тема и в новините днес. А сега, като казах новини, отиваме точно към тях. Водещите теми в 11:03 минути. Гледаме и слушаме сега.